Moja bučica rodila Kantelino, Karakaša Jodorma, veli mene dostojno, crni oči gore dolu goriš, ti će me izgoriš. Moj provik nase, zelen zdravec, Kantelino, Karakaša Jodorma, veli mene dostojno, crni oči gore dolu goriš, ti će me izgoriš. Morija sam cvete, najmerezljivo, Kantelino, Karakaša Jodorma, veli mene dostojno, crni oči gore dolu goriš, ti će me izgoriš. Moj provik nase, ranbo sile, Kantelino, Karakaša Jodorma, veli mene dostojno, crni oči gore dolu goriš, ti će me izgoriš. Morija sam cvete, najmerezljivo, Kantelino, Karakaša Jodorma, veli mene dostojno, crni oči gore dolu goriš, ti će me izgoriš. Добре дошли на второто изложение на добри екопрактики, организирано от Програмата за малки проекти на Глобалния екологичен фонд и Община Габрово. Аз съм Велеслава Баджиева, национален координатор на Програмата за малки проекти. Този път нарекохме изложението "Зелени идеи в действие", защото се надяваме да убедим всички вас, които сте тук с нас днес, а и тези, които не са тук, но пък ще чуят за фестивала от друго място, че може да има зелени идеи, които да се развиват и да са част от нашия материален свят, и да има екоселище, чието елементи да са такива, каквито днес ще разгледате тук на Озана. А сега искам да дам думата на министъра на околната среда и водите, госпожа Нона Караджова. Здравейте, приятели! Здравейте, съмишленици! Днес сме тук, защото сме обединени около една идея за устойчиво развитие на прекрасни места, като това, което се намираме. Искам да ви пожелая да сте много здрави. Един прекрасен ден. Днес програмата е наситена с едни чудесни събития. Успех и се надявам това да се повтори не само веднъж в бъдеще. А сега давам думата на министъра по управление на европейските фондове, господин Томислав Дончев. Уважаеми колеги, приятели, места като това са богатството на България. Защото ако човек има много пари, може да си купи всичко. Може да си купи голяма къща, може да си направи басейн, може да си направи дори изкуствено езеро. Това, което не можеш да си купиш дори с много пари, е гледка като тази, чистотата на въздуха и цялата природа. Затова места като това трябва да бъдат пазени. Защото това е богатството на България. Искам да имате хубав ден. За мен е удоволствие да дам думата на кметът на Габрово, господин Николай Сираков. Последно време твърде често чуваме думички като био, еко, глобални, зелено мислене, зелена енергия, зелен бизнес. И може би те станаха толкова модерни по една проста причина, че ние десетилетия наред вярвахме, че човекът е създаден за да управлява природата и Вселената. Тоест бяхме забравили, че ние сме деца на Вселената, деца на природата, и нашата първа задача е да живеем в хармония с природата, в хармония с Вселената, в хармония с самите себе си. Желая на всички това, което вие съпреживеете тук, да ви зареди с енергия, а молбата ми е тази енергия да я споделите с колкото се може повече хора и разбира се, ние като домакини ще бъдем изключително щастливи, ако още следващата събота и неделя вие доведете по още поне 3-4 човека, за да се насладят на природата. Приятни забавления!
За тези 5 години горе-долу разпределихме около 3 милиона щатски долара от Глобалния екологичен фонд. Още 4 милиона щатски долара вложиха хората, които получиха нашата малка помощ, така че в общи линии нашите 90 проекта до момента са с портфолио от около 7,5 милиона щатски долара. Иначе по отношение на това какво постигаме с тези пари, казваме, че около 260 глобално защитени вида по някакъв начин са благоприятствани от проектите, които се изпълняват в рамките на нашата програма. Това са предимно проекти, свързани с развиване на екотуризъм, защото вярваме, че ако се създават продукти на място, основани именно на богатото биоразнообразие, местните общности ще се ангажират да пазят своето богатство природно. От друга страна, някои проекти се опитват да допринесат за промяна или по някакъв начин да повлияят политики, така че да има повече инструменти за опазване на биоразнообразието. Казваме, че за около 32 политики по някакъв начин сме допринесли. По отношение на климата, преброили сме няколко десетки тона спестени въглеродни емисии, но това са само съвсем начални данни, защото технологиите тепърва започват да работят. А те не са малко. На 61 места сме внедрили мерки за енергийна ефективност или възобновяема енергия. И даже сме се понабъркали в някои национални политики, като например плана за възобновяема енергия или закона за възобновяема енергия. На около 5000 хектара казваме, че допринасяме за екологосъобразно земеделие, като предимно се стремим към биологичното земеделие. Да идеме на пазаре, декалинуде, да идеме на пазаре, декалинуде, да ти купа шамшамия, декалинуде, шамшамия ентерия, декалинуде. А сега ще ви покажем един колкото старинен, толкова и съвременен ритуал, правене на феруглица за сватба. Това е сватбено знаме. Вихрозела царевото, царевото е най-малото, най-малото е златаче. Ето злати на момите леовеците, на невестите пръстенето. Тези, които идват късно, сега ще ви помоля, освен да се забавлявате и направите много артистични неща и да прехвърлите семената от една привична група, да ги